Нека си припомним хармонията в семейството. Ние милихме, че ние винаги двама, винаги. Нашето влюбено семейство няма прах и мръсоти. После влизахме по зета, винаги двама, винаги. И си якахме задружно, чак до мрак. Акахме си, якахме чак до мрак. Акахме си, якахме чак до мрак. Ние мачкахме хлебарки, винаги двама, винаги. Тъс голяма, тъс кафява, тъс зелени. После тръгвах на работа, а пък имах много тежка работа, работех по цял ден, чак до враг и се работех и като кър, като вол и като бивал. А пък в работата ми знаете какви големи проблеми имах. Шефа ми голям простак, всеки ми се искаш да му кача газ, обаче никога не успявах, майка му стара. После 2 чака да свърши работата и пак си хухвах към къщи. Отивах, купувах някакъв вестник и го подарявах къщи с такова голямо удоволствие. И си го четяхме двама, чак до мрак. После там нали, чак до мрак. Чак до мрак. Баба, диви там. Аз го чаках да се върна от работа, аз го чаках и през това време. Аз му приготвях вкусна вечеря, след това след вкусна вечеря изпирах ризите и чорапите и му раздах аз хиляди деца. Кеф голям. Но понеже много време го нямаше него, аз се тъпчех като свиня и запълнях с 1000 килограма. Но всичко бях толкова красива за него, че той се връщаше винаги на време. Чак до мрак. После идваха приятелки, идвах и се правихме маникюрче и се черкахме и потъпихме кафенце и се потихме. И след това излизахме и тук блузка, там блузка и червилце, чак до мрак. Чак до мрак. И си поканвам как приятелки тук винаги, защото той не ги понася и аз ги кане, когато него го няма. И си пиеме и си путиме и си говориме много си бърбориме, много си клюкариме. Клю. Какво друго да кажем, не се сетам, толкова съм затъпяла, толкова съм замряла, като една кокошка съм оттая, тук и ровя, и клюскам просото. И понеже той толкова дълго ходеше на работа, аз какво да направя, намерих си любовник от буспанци. И как...
искам да изляза. Гуси. Елате вечера да седнете в тази вечер, ние сме готвили була мач. Була мач. Можем и да го газираме. Това нещо е тапа. Когато дойде съпругата вкъщи, ние си слагаме едната тапа в ухото и другата тапа в другото ухо и не чуваме нищо, но казваме добър вечер, добре ли, така ли, чудесно ми на деня, радваме се много, седни и хъпни един топъл була мач. Я да опитаме ние хубав ли е була мач? Прелестен була мач. Защо ти се прибираш в 6:10, когато трябва да се прибере в 5 часа? Това е другият въпрос, който ние му задаваме, за да подобрим настроението му вечерта. Освен, че му поднасяме един пресен топъл газиран була мач. Ако нямате нос, използвайте рендето Вьорнер, за да рендосате набързо доброто му настроение. Не, глупаво е. Давай, искаш да снимам? Не. Вие снимате в момента. Така, ма вие го снимате всичкото това. Видовете глас, с които вие може да го изненадате неприятно. Другият глас е: колко часа. Другият вариант е много кротитък. Колко е часа, къде ходите и тебе никакъв те няма толкова време, като през нощата ти се тук прибираш, аз седя и нито и не зная ти къде си, а ти се прибираш толкова късно, защо те няма никакъв, аз тук саминка седя, а ти по цял ден на работата ти, къде ли си ходиш, парите, къде са парите, които ти вземете този месец да внесеш в семейната каса, няма ли никакви, аз седя тук и се чудя ти къде си, какво ли да правя аз сама, тук ми какво ще взема и ще изчезна и ако отим, защото тебе те няма никакъв, толкова късно се прибираш ти късно през нощта, аз не зная ти къде си, сърцето ми топти от предицения, теб те няма никакъв загабонтино, за загабонтино, къде ти нямате никакъв, аз седя тук сама, седя тук сама и се вея като прани гасти на вятъра, вятър, косите ми веи.